Същият е срокът и за освобождаване от такса смет за имот, който не е основно жилище и не се ползва през цялата година. Затова напомнят от местни данъци и такси. Според наредба номер 16 на Общинския съвет за юридически лица, размерът на таксата се определя според количеството отпадъци. Декларация, която удостоява това, се подава от собственика на имота, а при учредено вещо право за ползване или концесия от ползвателя, съответно концесионера. Посочват се вида и броят на съдовете за изхвърляне на битовите отпадъци, които ще се използват през годината, съобразно обявената от общината честота за извозването на битовите отпадъци. Документът трябва да се подаде в общината до 30 ноември, за да бъде изчислена таксата смет, която ще се плаща през следващата година. Наредба номер 16 е посочена още, че не се събира такса за сметосъбиране, сметоизвозване и депо за имотите, които не са декларирани като основно жилище, няма да се ползват през цялата година и е подадена декларация за това в общината от 1 юни до 30 ноември на предходната година.